Samo sekunda. A sam novija Spiro. И така, дами и господа, съвсем сериозно, финалните две минути започват да текат в момента. Старт! През това време наистина Миро ще изгуби контрола. Аплодисменти за него! Дами и господа, екипът на умиротворе! Дами и господа, сега на сцената може би да очакваме Ники Пънчев. Миро! Губя контрол, когато те видя. Още! Още останете след 2 часа, още ще има. Добре. Благодаря ви, супер бяхте. Чао, ще се видим на голямото ви турне. 13 града от 13 май.